Както вижте, днес ще поиграм малко Майнкрафт. До вчера бях снимал на Fortnite, там на TikTok, обаче не знам дали ще ги кача. Така, нека да продължаваме. Така, създаваме нови светове. Този път се опитаме без съндък. Я да промила се. Това е на отрязъка там. Така, чакаме. Мисля, като свърши този епизод да направим боксинг на легото си. Как го строя пред вас. Така. Започвам с фармерето на дърво. Както знаете, това е най-противната част, когато си безбратно да си фармиш дърво. Не кажа, че това е тъмен дъб. Не кажа само, че това е тъмен дъб. Дърво от тъмен дъб. Не помогна. Нямам се доволен, че бих те яхнал. Муркаме се в морето. Има ударници. Чудя се героя ми къде държи тези неща, предметите. О, супер, това дърво ми трябва. Без искам взех пръст. По-скоро пясък. Както дошло, така и си отишло. Не ми трябва. Сега си взимам няколко, 8 такива. Правя се за наячийска маса. Взимам пръчки. Там е тук. Правим така. И какво да видя? Оп. И така нафарваме си. Кирка си взим и меч си взим. Една брада си взим. Готово. Сега фармерото на дърво ще ми бъде много по-лесно. Сега да си направя. Знаете какво? Къща. И то с тази кирка да копая. О, идеалното място. Виж, това срано ще се получи доста добре. Защото мисля, ако се набия демидж, директно приключвам с видеото. Тъй, че това видео може да е много кратко. Сега трябва да съм много внимателен. Втори опит. Втори опит искам. Това не се зачита. И се почва разширяването. Айрон. О, супер. С тази дървена кирка много трудно се фарми айрон. Така че няма го събирам чак толкова много.
Това е ужасно дразнещо. Чупиш това, те ти падат много. Вау, колко велико. Така. Стигаме толкова разширена на къщата. И дай малко тук отстрани. Животът е толкова ужасен. Това къчката в момента го чупя. Мисля да ми бъде леглото. Ако ще намеря тъпите овце. Готово. За да не чиската маса. Тук врата мога ли? Айран кирка. Има ми за меч. Опа, нещо остане изведнъж. Така. Че да натруша да щупи този айран. По-надолу има още айран. И още айран. Така. Сега просто заряд на този айран тук да го щупим. Две са такива, добре. Врата. 3 врати даже мога да си направя. Сега. Тук оставим ето тук. Врата си взимам. Си поставим ето тук. Като сети, че в момента ми трябва ти факли, аз факли нямам. Добре. Добре, овца. Пусни 2 вълна, моля те. Пусни 2 вълна. Къде ми къща сега? На къде беше? Никъде на там е. Тук ще сложа една врата. И тук ще сложа една врата, ето. Поне да си имам ориентири, сега пръст. Тук слагам пръст. И тук слагам пръст и в навия си виждам нещо много красиво. 2 овцички. Елате тук батко да ви изяде. Ела, мечко мой. Всеки случай да убия още една овца, ако намеря. Малко този крипър. Боже, изкарах си акъла. Ще да кажа край свършено. Зачих твърде много от къщата, затова я по-добре се прибирам. Сега следи пръст. Там. Има малко. Там е вратичката. Виждам нещо. Пръст. Пръст ли е това? Не, това е вратичката. Добре. Ман. Как ми се подредиха нещата? Так ми се прибирам и пред мен какво? Овца. Поне тук ще взема вълната. Готово, сега поне съм сигурен, че ще се направи едно легло.
Както казах, предизвикателството ми е да не се набивам нито един демидж. Както казах, вече това е последният опит. Там. Оп. Аз съм ли такова дърво? Nope. Добре. Вече мога ли си направя някакво лево? Добре, че става и с такова дърво, че тя да се ушишали. Това е легото тук. Идеално. Се правя ето така. За да не точка за повторно появяване. Даже ми остане едно вълно. С тази вълна какво мога да направя? Ами пак с това желязо какво мога да направя? Включвам всичко, каквото е, където какво ще има желязо. Пеш мога да си направя такова. И за бронята железния слитък. Сега мога ли да спя? Да. Ми ще поспя. Спах си, сега е време да. И аз не знам какво да правим. Да правим седло. Чакайте първо да проверя как се правиш седлото. Трябваше да фармя дървове, брат. Да си направя, че да си прибера нещата, защото не искам да ги губя. Така. И се почва фармирането на него. От кой ще се правиш седло? Ама не съм ни чак толкова сигурен. Я да всеки случай си изфармим малко коне. Кожата. Три кожа. Последен кон. Ако има наблизо, ще убия. И ми явно няма последен кон. Колко е жалко. Леко. Удавник! Не! Не! Вътре в къща. Затвори се. Ох! Мали минах на коса. Пред той отдавник. Ах, мам. Нафармих се дърво, така че също може да си нафарми един чест съндък. Той съндък ето там. Прибираме айрон меча, айрон това. И всичко останало прибираме. Прибирам. Това знаката горе ще го преместя. Така. Нали, тази кирка ето тук ще си прибера. И меча. Първо да си изразходя обратното. Не мисля, че ще може да му ударя, така че. Така. С какво се взема? Да. Сетих се с кашата ми ето. Да видите какво се прави седлото, като тук изобщо има седло. Така. Ако има седло, ще бъда много доволен.
Обаче те май не са направили седло. Да може да се прави на оцеляване. Чува се стъклото. От какво се прави? Арбалетът. Паяжини такова. Жлеб за жица на капан. Пак този път жлеб как се прави? Добре, аз имам едното, имам и второто, обаче третото вече го няма. На огнивото. Кремък. Такова. Така тесто седло май няма. Като гледам бронята. Така чакай, аз всеки случай да си взема това. Пръчки вече явно няма. Правим 4 дъски. Дай 8. Сега пръчки. Прачка. Може да стъпите пръчки. Дванайсет, брат, пръчки не мога да си направя. Ето ги. Така. Всичко си имам. Само че железния слитък не знам как се прави. Ако някой от вас хора знае как се прави... ето бе. Ами тези... Ако някой знае как се правят железния слитък или ето тези, да ми каже, защото аз не знам. С такова желязо не става. Кофта. За малко преминавам на творчески. Да, ще го покажа пред вас, ще преминавам на творчески. Ето. Да си взема железен слитък. Така и така. Сега отново се връщаме на оцеляване. Ето. Готов. За какво ми интересува също това железен слитък? Майко 99 плюс кола. Уху! Така, сега гледаме тук. Броня. Броня такава можем да се направим. Това можем да си направим. Така. Така. Също, което гледах преди малко да си направя. Защита. Гледах преди малко да правя. Аз мога да си направя така, че имам, където ми трябваше само железния слитък, защото са основните материали. Мечове си имам. Какво още ми трябва? Това не ми трябва. Сега гледаме тук какво исках. Хора, забрах какво исках да си направя. Само знам, че ми трябваше и жлеб за капан, 2 паяжини. Арбалетчето. Паяжина по-скоро. Какво наричам. Така. Сега това, откъде пък се прави стъкло. Тук ще почна да пиша стъкло.
самата и стъкла ми излизат, обаче оригиналните стъкла не ми излизат. Така че, не знам. Си приберете тези неща. Така. Готово. Така. В всеки случай тук да си задам точката. Така. Сега какво ще да правя? Трябва да фариме храна, че да си взема материалите. О, не. Ръка, че се. Ще си взема ето този меч. Да си пазя моя си другия. Така. Сега припращам. Взехме едната паржола, той даже пусна 3 паржола. 3 свинско. Този пък пусна 5 свинско. Сам ми е трябвало само факли. Ми се причули, че броди скелет наоколо. Пращо, дай ми месото си. О, всички здравейте. Приятели ви, живота ми, няма да много приятел. Пращо, за тук има нещо като паркур. Не падай. Защо падна? Не. Оф, пращо, много си го... Са, брат, къде ми изчезна къщата? Там има скелет, там има скелет. Добре, от тук като минем. Няма само гъс, няма само гъс. Там. Не бързо ядеш. Няма бързо да ядеш. Няма бързо да ядеш. Глупости, като рики. Как мога сега да си направя нещо, което да свети? Торч. Факел. Лагерният огън. Дърво. Въглища. Пак преминам на творчески си взема торчове. Така поне малко. Така, добре. Сега това прибирам и това прибирам. Сега време да ям. Тази върна ми трябва да отивам вън да я изкарам. Да я оставя някъде. Този пък къде отива?